Темата на пресконференцията на парламентарна група Атака е една брутална намеса във вътрешните работи от страна на американския посланик Джеймс Уорлик. Вие знаете, че не за първи път той се намесва в българските вътрешни работи. Известни са неговите неадекватни прояви в България. Тук в случая обаче става за една въпрос за една много груба намеса в парламент на суверенна държава. Преди броени минути господин Уорлик пред вас, пред медиите, пред депутати даде насоки каква парламентарна група да се създаде от независими журналисти. Аз смятам, че това е недопустима намеса. Обърнах се в пленарната зала към председателката на парламента госпожа Цачева да вземе отношение, да вземе позиция по този случай, да изкаже позиция и да инициира една декларация на българския парламент, в която декларация народните представители да изразят категорично несъгласие с намесата на американския посланик в българския политически живот. Мисля, че е пълен абсурд това, което се става, ако то не бъде последвано от реакция. Само си представете, в американския конгрес българския посланик да отиде и да каже: аз смятам, че трябва да се направи партия от тези и тези конгресмени. Абсурд, нали? Не може да се го представим, не може и да го помислим дори. В българския парламент това се случва. Случва се пред благовидните погледи на управляващата партия и най-вече наставленията, директивите на господин Уорлик визират групата на отцепниците, напуснали или изключени депутати от групи, за които през последните седмици прекалено много се говори и във връзка с откраднатите субсидии от тях и във връзка с порока, въведен в българския парламент, да се поддържа мнозинство с депутати, напуснали своите групи, купени чрез откраднати субсидии и поддържащи управляващата партия. Мисля, че всяка парламентарна група в този парламент, с изключение на ГЕРБ, изказа негативно отношение под тия процеси, изрази своята позиция и сега се появява господин Уорлик, който трябва да легитимира фактически политическото предателство в България. Ако българският парламент не реагира адекватно, ние от Атака реагираме, както виждате, но ако парламентът като цяло председателство не реагира, то ще покаже, че това не е парламент, а събрание на аборигени. Извинявам се за тези думи, но не мога да го нарека друго ярче, ако не реагира на грубата намеса на един чуждестранен посланик, който няма право да се меси във вътрешните работи на страната. Това е което искам да заявя пред медиите. Разчитам на вашия професионализъм и обективност да отразите това, което казвам така, както отразявате всяка проява, неадекватна проява на господин Уорлик. Дали ще е с сови, дали с бухалчета, дали с гейове, дали с посещение на цигански квартал и така нататък. Разчитам на вашата обективност. Благодаря ви за вниманието.